И здравейте хора, аз съм Алек и днес ще играем The Forest с Парко. Да бе! Така. Ако ви лаги хора, не ме интересува. Това е от вас. Да, добре, чакай да се взема аз. Пусни ме! Така. Да, малко солетки. Колко хубави. Брат, много има Вирджиния. Що е, же? Или брат? Айде, погледни, де бъде ябка, То да ни вилаги хора. Може да почувствате малко лак или много. Къде сте? Ушким Вирджиния има, къде си? Горе на къщата. Не си. Не си? Лад, къде си бе? Тебта няма. Окей, къде ще ходим? Абе, къде отиди бе? Ко? Да го стреса бе? Викам някакъв канибал, брат. Абе, тук съм, ето тук са влиза и аз искам. Къде е? Аха! О май год. Как бе? Как го правиш? Не сега, нали така? Само стои. Аре бе, толкова дебел гъс имаш бе. Абе, аре сега! Аре да спим. Айде става. Еми тогава ходим за нещо да правим нещо. Хора, сори, че почваме от сега, но просто малко се поразвихме. Ще покажа и нашите работи тук, бомбичките, работите. Малко се поразвихме хора, така. Да, много се верите кога си. Не знам, трябва да излезе някъде инфо за Мунда. Аз ще правим такова с светите. Арде? И то нищо не свети бе, брат. Где напред къщи? Къде бе? Аз ще не съм направил на къща, бе. Супер, пояхто и е. О, я. От дъжда може да ви лаги хора. Аз ще е топ помпа. Ако лаги е от вашите компове, не от мене. Може да върши ти, да го чуеш. Върши го е. Може ли още, мамо? Не може, мамо. Ще надебелей. Аз умирам от глад, бе. Мама, може ли? Де си? Де си, може ли?
Алекс! Добре, не става. Окей. Ти бъдявка е. Ще спра на пауза за малко клипа и сега ще се върна. Върнахме се, хора. Ще се бъквам, бе. Ходим някъде. Кажем дали ще може да сприм. Може да се спи, аре, идвай. Аре. Мама ти деба! Мама ти! Аж ти ме за модерната, братва. Абе. Що? Какво ще правим тука? Брат, окей, аре, ние снимаме, брат. Ние снимаме, what Кому има как снимаш, бе? Еми, аре, поне... Аре, вземай си мотовките! Да ходиме. Вземай си мотовките! Вземай бомбата, бе. Всичко вземай. Нещо ще правя сега. Брат, има фул молотовки. Имаме една бомбичка. Ма чай си взема малко храна, аре си взема малко храна. Аз взема твоя тост. Аре. Аре! Аре! Тръгваме ли? Алекс! Да, Алекс! да. Мама, ям дай малко порткалче, ма само, че малко да им. Няма пове, няма там, бе! Аре, мам. Няма, бе, се отдебели изве! Гледай го. Брат, нищо не дойдох. Брат, давай, аз ти ще да кажа, бе. Алекс! О, какво е това? Какво е това? Алекс! Да ти си пенсионка, бе! Колко дълго, брат! Това колко дълго, колко такива? Не искам друг сок, има ли? Няма, дай Череши. Дай ми от череш тогава. Сок. С 5 минути си нещо искате. Тук нещо има сигурно, брат, някаква пещера. Давай, като има толкова много работи. Окей, аз фарма храна. О! Аре, бе. No. Дай се. No, брат, ти. Как не го цели? Дай ме една стрела, ако имаш. Добре, къде има животи? Мама ти ба. Убих катерица. Брат, аре, бе. Аре, бе, как няма да го... Кавняра, как не вижда? Аре, ходи, аре. Аре, де. То аз нямам стрели повече. Ние отиваме към водолазния костюм там, бе. Не. Там не гледаш, там има това. Не, бе. Флагчето там, бе. Аз не идвам и с плащи, брат. Ето напред има флагче. Не си го направил. Мяра на това на едно. О, село! Айде го експорнем. Оре. Двамата мангали казват на едно и също. Ние много се приличаме пляво. Да, бе, бахти!
Повичка, бе! Ето ги, канибал. Канибаля. О, ти бъде, как си? Майка ти е, майка ти е, майка ти е. Атко, аре. Аз то се справя, брат. Ти уби там, оная Леония. Мама ти е бака. Къде отиде оня? Ето го. Не забеляза ли, че са по-реални, бе? Не са. Окей, аре, там чупоем краката им ги взимай. Ако имаш место, де. Нямаме. Окей, аз ще го им вземам ръцете. Аре, къде си? Къде си? Ето мам. От кой куфър? Как ти доста болен ли си, не ходиш на училище? Не. Къде си? Чай пина. Такова сок. Къде си? Къде си, бе? Сам, да. Аре, окей, аре да тръгваме. Аре, да. Чачко има парички. О, зайченцето бяло, Цял ден си играм. Пърдяло, бе. На парковтата. С един пенис. Окей, добре. Просто не струва. Дали? Аре, стой! Промастер! Аз ти го взимаш първи. Окей, аре, къде ще отиваме вече? Аре, да. Абе, не ти отиваш към флага, бе. Аз се идвам ниска флаг. Брат, на тука трябва сигурно. Не на там. Следи ма мене, бе. Тука трябва да направя, бе, някакъв. Не на там, не на там. Е, тука. Пак се ръке. Абе, кой е пил ракия, бе? Юе! Така. Хора, ако не се берем, на 2 лайка почне, аз снимам. Чекай, да се засапи, че си стрикала. Аз ти ще направя. Окей. Само лайкове, колко си събирал в най-много? Не знам, то може и той има към милиони лайкове, да знам. Аз 15 най-много. Ти ли? О, тук си ма боя. Ето не. То не. Ей! Какво става, бе? О, аз съм жаден, бе! Дай нещо да пия, бе! Та пак мръсен! Дай ми сода! Мерси. Зайче. Абе, аз тръгваме, не ме интересува. Цял ден си пърдяло. На парковата. И другото не мога го измисля. Ено там е модерната брадва. Ей, мама ти се. Ба! Не на себе, брат. На тук е модерната брадва. Ето голямото до... Той е зай, как? Умрях, бе! Вера. Бе, колко умрял, бе? Умрял, бе, брат. Но така аз скочих, брат, и умрях. Нищо, брат. Как можах да скоча от толкова ниско и умрях? What the fuck? Аре, бе, спаси ме! Бе, имаш кръв в газа, брат. И ти имаш кръв в газа, но ще ти викам, нали? Аре, това се нарива. Не, аз стоям към модерната брадва, не знам за тебе. И как ти е, имаш? Аз се купих. Ето, натам е модерната брадва. Алекс, че ти навръв газа. Аз почти навръв газа една пръчка. Една сопа. Абе...
Liko! Я буду хвърля, трябва да ми го донесе. Аз го хвърли го. Оле, старата! За нея. За крокодилите искаш ли? Да видим дупката, бе! Коя дупка? И файера! Да вземе файера! Чакай малко, аз имам фаер. Аз имам фаер, 10 фаера. Файер гъна! И той къде е? И с тебе има. Да те хора, извинявай, че ще посълвам. Парко ме изнервя. Чудидеш мойче. Причина! Очи, брат! Кое бе? Ясли! What the fuck? Окей. Страшно, бе. Къде трябва да отидем? Алекс! Да. Папа, ма. Да идеш моите косми. О, май, как Брат, я кажи 8. Не кажи 8. брат, ти камъни причат на очи, бе! Брат, я кажи 8. Ясно, е. Не кажи 8. Да идеш моите косми. Брат, причат на очи, брат. Ето и той причал, какво? Абе, аре, не го гледай сега да вземем това. Да вземе малко крокодил, ле. Тук ако има крокодили, аз съм рип. Има ли крокодили тук? Крокодил там се разпална това зубик на първата секунда. Тамам се разпи това зубик на дебак. Не бе, това е гущер бе. Неги бе. Тама се роди детето. Колко гущера си убила бе? Аз съм го знаеш, че яд бе. Взех го. Тук има крокодили, аз съм рип, нали знаеш? Има. Ето го! Ей го е! Тебе, любиш. Хечел му направи. Как може да го целиш бе? Аз го целя бе, брат, той не умира. Аре, ми. Я се махай, ще го запаля. Махай се, ще го запаля. Умря. Аз му взех месото. О, вземай. Роня, само ти, брат. Взема го, аз го взех. Роня, съм още брони. Телица, я ти малко на телица и шкаф повърна. Ама да, само се надай това. Там още ли крокодил има? Аз ще го убия. Как? Тоя! Тъпи си толкова. Ако не събере 5 лайка, убиеш. Ако не наберем 5 лайка, аз се садна. И ще изтрия канала. Защо не ми даде кожа? По дяволите. Мога там какво да видя, сколько ще има, аз Аре да ходим към Firegun. Алекска! Още един гущер! Гущер... Махай, сега ще го запаля, бе. Не, брат, той е така, ще отива, бе. Ето. Добре. Сам ти взимаш всичко, Аз съм пълен с брони, брат. Аре, тук не спиш, бе. Аре.
Та има палатки. Владко може май да се сейва. Владко има пещера? Да, знам къде го. Къде? Да не казвам. Кажи де? Там трябва да се ходи до края, ама трябва да катериме. Даже не е до края, брат. Ако искаш да проверим да експорнем. Не. Айде ходим за фаергана. Ярди, се думи. Не се връщаме от пътя, бе. О, там има куфари. Аз ще отида на други. Оставя на другия да отида. Той има още куфари, бе. И не си ми... Алекс отвача. Съдвача, че съдвача съм, бе. Айде самолетари, бе. Къде си, бе? Къде си, бе? Аз ти го виждам. Да, видях. Ти вече си в самолета, нали? Дай хора! Да, ти се нещо отгоре така. Ти си мали фаергана, бе? Аз фарме куфари, бе. Иди ма закача, бе. Аз си го взех вече и планки си вземам. Планки. Платки, бе. Планки, платки, чакай сега, как се казва сега? Не се казват планки, бе. Да, не, аз викам печат на платки. Платки. Платки, бе, планки. Аз ги викам планки, бе, мисля, че са. Ама няма нещо. Тук нямаше ли фаер някъде? Ама аз съм пълен с фаер. Ари, бе, ари за катаната. Тук е катаната ли? Брат, ти забравяй да порезки, бе. Кайо! Да, бе. Окей. Ето там има 3 канибала. Момчета, брат, тук има гости, бе, брат. Да, бе, има гости, само че отгоре бягат. Сигурно ще ни посрещнат оттам. Аре, ходим да видим как ще ни посрещнат. Алекс, копър. Нищо. Еги. Кой ти казах, че ще ни посрещнат? Ще посрещне. Директно. Директно посрещане. Hello, motherfucker. What's up, my friend? What's up? What's up? Майка ти ще е в стоп. Сори, ще псувам. Направи на англичанин, бе. Значи, повече знам от тебе. Бъскам се. Не мери дупката, бе. Ти? Идвай. Окей, ето! Аз съм просто слизам. Ето ответи. Аз съм просто слизам, брат. То моето е на супер, бе. Вари, че само кал. Върши с нещо. Ко правиш, бе? Лаги малко. На тебе? Къпа бе, мангали, къпа бе. Чувам някакъв звук, дето не е хубав. Аз съм малек, влизам в нещо, ям войната. Какъв този звук, бе? Така ти Вирджинията, брат. Ето е Вирджинията. Надясно, аз имам наляво тогава. Към катаната. Брат, аз съм много малко, аз ти казвам. Искаш ли да ходим и за она прави за деца катери? Катко ли? Да, до катаната. Трябва да убием една Вирджиния, трябва да минем от една страна. Да. Чуваме отгоре и тя отгоре, там няма се бъг някак си и няма да дойде при нас. Yeah, bitch. А такова има сумата парички, аз съм богат. Аз съм богат. Аз съм богат. Богат циганин.
Катаната? Ето е катаната, хора. Имаме катана, бе! Айде да се махаме. Аре, хом да убим Вирджинията и вземем на деца катери. Аре, вземай си фаергана. Взимаме си пистолета, хора. И ще го правим на седърмица. Кармашик на... Да. Тик-так. Тик-так. Чакай, тя може да го оцеля. Как си ли го бързо? После. Аз го спалих. Аз ще го паля. Имам една бомба, ама няма време. Той без това няма за такова. Запалих го. Аре, умирай, бе! Аре, мри, бе! Запалих го. О, умря! О, костак, чакай! Скачай! Тръгвай направо, брат. What the fuck? Ау! What? Мале, поня това, бе! Аз имам и краката. Е, тук двама срещу мене. Малко лаги, хора, сори. Как? Не, новата версия в Филипайнцето също се разходели! Защо? Да. Брат, вие това сякаш се почива, брат! Да. О, кой ти е? О, Вирджинията страва, нали е? сигурно. Разстройство. Взимайте спръчки, аз съм пълен с пръчки. Брат, аз да си не моля да не ми си играли. Що е? Айде направим една топата. Не че са играли, защо не играем почти цял ден, не искаш ли? Да, е, само да спорт. Не е забавно. Окей, да направим тук едно такова да направим. Листата няма да стигнат. Стигнаха ни, аре да сейвнем. Готово? Добре. Аз го... Ами хора, това ще е за епизода. Ако искате още епизоди на The Forest, дайте палец нагоре, ако не съберем 2 лайка, ще спя да стигам и ще си изтеля канала. До скоро!